средец. Той е човека, той е показал на всички как става и как се действа. Не говори много, с ум действа. Семейството му до него, а той до тях, рамо до рамо. Внуците му растат здрави, децата му големи мъжкари. Чавдар е доказал и много в този живот показал. Не го интересува кой какъв е, той върви напред, без да се обръща назад. Чавдар име голямо, средец много познато. Папарда и България, та и Германия. Жена му Анифе до него стои, квото и да става не мърда дори.